Ето това се получи по иконт. Това е агрегата, вътрешната част от климатизатора на Mitsubishi Space Star. В моя автомобил ето този клапан е задръстен и затова сега ще се опитвам да го сменям. С малко късмет намерихме оригинален втора употреба. Цял блок. Доколкото разбирам, крепежите ще са два отгоре и един долу и тук може би още един четвърти. Пети, ще видим. Да. Това е машинката, която ще слагаме. Сега да отидем да видим и на место в колата. Така изглежда геройски разхвърлената колица, в която ще сменяме агрегата, който се намира ето тук. До тук съм развил доста болтови и гайки. Тук там е някой изчупено. Използвани са кръстата отверка, камъчи номер 10 и камъчи 14. Да, и главният инструмент корава отверка за откопчаване на щипките. След кратка схватка извадихме блока от местото му. Крепеше се на 3 болта с камък 13 номер. Ето ги, така изглеждат стария и новия. А отпред две болчета с 10 номер към тръбите. Сега преминавам към сглобяването и слагането на местото му на новия блок.